Иван Пазвантов, Battle of Anatolia, Qualifier 1, Scaled. This motherfucker. Така е добре. И то важно да сега роля, да се виждаме. 9, 8, 7, иди в пъта. 5, 4, 3, 2, 1. Тръгай. Давай. Максимум. Дихни малко. Не забравяй да дишаш. Стой така, да. 1400 стой. Килата майка. Давай. Дай, Иванка, 50 секунди. Давай, Марилка. Давай. Дай, Иванка. Дишай. Давай, още 5, 4. Дишай хубаво. Дай още едно, дай още едно. Край. Дай. Дай, Иванка. Първо кръстя дигни. Така, айде сега. Дай. Едно. 2. 3. 4. Дишай. 5. 6. Добре. Раздвижи леко. Айде пак. Пак от кръста дигни. Така, дай. 7. 8, ей така продължавай. 9, 10, 11, 12. Добре. Раздвижи. По същия начин. Давай, пащай. Айде. Дай. 13, давай. 14, 15, можеш. Давай. 16, Давай. 17, Айде още една. 18, пусни. Дишай. Дишай. Раздвижи хубаво. Останаха 6 бройки, Ванка. Айде. Давай. Давай. Давай наведнъж. 1, 2, 3, 4, Ай. 5. Айде още една. Още една. Даваш едно и почваш да клякаш. Давай. От кръста. Дай забравиш. От кръста. Така. Дай от кръста. Айде. Така. Хубаво сега, давай. Давай. Стискай здраво лоста. Заключи Чилаките. Една. 2. Дай сериозно, стискай го. 3. 3. Можеш. 4. 4. Дай. 5. 6. Не, 5. 5. Една минута имаш. Колко? 6? 5.
Шесто не можа. Значи фащаш ги сега на един път, но ще няма такова. По-тъсно е хвати. Така. Чуле, на един път. 9 бройки изяжи. Давай. 9 бройки изяжи. Дай. Заключи лапки, здраво. Точно така. Добре. Едно. Давай. Две. Давай без да спираш. 3. 4. Стискай. Не. Още 5. 10 секунди. Пет останаха. 5 минути. Чуе. Сега, чуе. Почуе, стой в кадър. Колко искаш? Колко фара? Зумо първа серия 45, защото... Да. Пауза между двете изхвърляне трябва да има. Трябва да свърши. Завършил ли за време или не? Ако дадеш не, е изписвал долу колко бройки направи. Пишеш бройки, автоматично ти изписва по-тек. Още 2 минути почивка имаш. 2 минути почивка. Кое не ти учите? Обаче не ти учите килограми. Как се учите? Имаш 3. Едното си пишеш грип комплекса с набиранията. Другото си пишеш времето на гребането и на това, и на изхвърлянето. Там пишеш, ако не си минал етапа, пишеш колко бройки си направил само. Даваш no, I'm not finished workout и за колко бройки си направил. Пишеш автоматично кап плюс другото. А пък на другото третото е за килограми. Да. Това е за ръце, 9. Гледайте ги думай. 24 плюс 9. 30 Тичница за ръка. Не, искам спорта. Нали? 24 са как ти гребане да си му Ай, гребай. 34. Банка една Как минута. да си гребане да съм бройка. 34 плюс 34 плюс 20. 9. 58, 9, 67. Нали? 34 24 изхвърляне плюс 9 лек. 4 секунди, приготвяй се. 30 секунди, Ванка. Колко пъти ще дойдеш обаче? Аз ако съм на тебе, поканят да ма пак на кръщение, няма да отида. Това за втори път да е стървиш състезания за кръщение, вече аз да прибирам. Два кръщине. Първия път ти простих, обаче този път не си да наред. Ами трябва ти да отидеш вместо него на Где кръщине. слага Ванка? Еба ми са мамата на ръцете. Ако измислиш някой тъпотия, 10 секунди. Сега си го направи спокойно. Колко не дей? Не си шеф. значи първия, отния, е такъв, поеми си вън. Чакай. 3, Засилил 1, голямо ти страни. почна времето. Давай. Спокойно. Добре. Отния долу, Добре. поеми вън. Така. Топлината Рязко. може да засили. Така, кликни сега. Хубаво ти. Дай. Айде, погладай моите цели. Това е 25. А, 2,5 оставил. Или искаш по 1,25. Кила. Чакай, спокойно, имаш 2 минути още. Седни. Ти трябва да се усетиш да си готов. 2 минути има до края.
Добре! Браво! Ай сега! Така. Дай! Добре! Айде, клякаме. Стигни тяло. Дай! Още! Добре! О, има време още една минута и 5 секунди. Ай, 50. 45 секунди. Спокойно. Няма време. Мой да почне последните 15 секунди. Те трябва да го чакат. Ти така направи. Излез от кадъра, гледай. Защо бързаш, бе? Колко е? 20 секунди има. Ай, там сулно. Поеме въздух сулно. Дай! 50 има, 52,5. А, не, само 50. Снимай ги сега, казваш without и снимаш ордината от това. Чакай. Without this. Така, въжи. Добре. Чакай, не бърза. Without this. Добре. Ай, брат, благодаря ти много. Всички ще отидем. С гадното приложение. Да. Попрема го там, да, съм борял с него.